Анархията работи от Питър Гелдерлюс. Част 3. Икономика. Как ще функционират градовете? Много хора вярват, че анархистското общество може да изглежда осъществимо на теория, но съвременният свят е изпълнен с твърде много пречки, които правят анархистския проект за тотално освобождение практически невъзможен. Големите градове заемат челно място сред тези предполагаеми пречки. Индустриалните капиталистически градове представляват объркана неразбория от бюрокрация и се предполага, че функционират единствено благодарение на властта, но поддържането не е толкова непонятно, както сме подведени да вярваме. Някои от най-големите градове в света са съставени от самоорганизирани бедняшки квартали, простиращи се на много километри. Качеството на живот там наистина е ниско, но тези квартали демонстрират, че градовете няма просто да се разпаднат при липса на експерти. Анархистите имат известен опит в поддръжката на големи градове и решението на проблемите изглежда се крие в това работниците по поддръжката да изхвърлят менеджерите и сами да се заемат с организацията на инфраструктурата, за която те така или иначе отговарят, и отделните квартали да се организират общи събрания, при което почти всички решения, които не опират до инфраструктурата, да се вземат на локално ниво, където всеки може да участва. Възможно е при една евентуална анархистка революция да се наблюдава процес на деурбанизация, при който градовете да се свият до по-лесно управляеми размери. Много хора вероятно ще се завърнат към земята с свиването или дори изчезването на индустриалното земеделие и замяната му с екологично устойчиво земеделие, което е способно да поддържа по-висока гъстота на населението в селските райони. В един такъв революционен период вероятно ще се наложи спешно да се променят социалните взаимоотношения, но за щастие анархистите не за пръв път издигат градове от нищото. През месец май 2003 година, докато представителите на 8-те водещи световни правителства се подготвят за срещата на G8 в град Евиан, Франция, антикапиталистическото движение основава мрежа от взаимосвързани селища в околностите, чиято цел е да послужат за основа на протест срещу срещата и за пример на антикапиталистически солидарен живот. Тези селища се наричат с общото наименование ВААК – Village Alternative Anti-Capitalist и Anti-Gear. По време на тази мобилизация, хиляди хора живеят в селищата и успешно организират доставките на храна, поддръжката на къщите, грижите за децата. Също така се организират дебати, създават се алтернативни медии, дават се юридически консултации и всички решения се вземат съвместно на общи събрания. Проектът ВААК се възприема от обществото като безспорен успех. По-важното в случая е, че ВААК възприема двойствена форма на организация, за която стана дума по-горе. Селищата се организират на локален принцип, т.е. всяко селище, чието население е по-малко от 200 човека, е автономна единица. И тази организация обикновено се формира около обществената кухня, а услугите, които са свързани с всички селища, например юридическите и здравните услуги, се организират от хората, които извършват тези услуги. Същата организационна структура се използва и по време на протестите срещу срещата на G8 в Шотландия през 2005 година и по време на протестите срещу G8 в Германия през 2007 година, когато почти 6000 човека живеят заедно в лагера Ределих. Тези протестни селища имат предшественици сред немското антиядрено движение от предишното поколение. Когато правителството иска да построи голямо хранилище за ядрени отпадъци в Горлебен през 1977 година, местни фермери излизат на протест. През май 1980 година 5000 човека устройват лагер върху мястото, където трябва да се построи хранилището и построяват там малък град с дърветата, които преди това са били отсечени, за да се освободи място за строежа на хранилището. Протестиращите наричат новопостроения си дом Свободна република Вендланд. След това започват да издават собствени паспорти, създават незаконни радиопрограми и издават вестници. Освен това, там се провеждат общодостъпни дебати по отношение на това как да се организира градчето и как да се противопоставят на полицейската агресия. Хората там се споделят солидарно храна и се оправят без пари в ежедневието си. Един месец по-късно 8000 полицаи нападат изненадващо протестиращите, които преди това са решили да ограничат протестните си действия до ненасилствени акции. Протестиращите са брутално бити и в крайна сметка изхвърлени от градчето. Последвалите антиядрени протести са далеч по-малко пацифистки. В Англия се провежда ежегоден хипарски фестивал, който кулминира в района на Стоунхендж в деня на лятното слънцестоене. Постепенно този фестивал се превръща в голяма контракултурна автономна зона и в експеримент по колективен анархизъм. В
Фестивалът започва да се провежда през 1972 година и продължава един месец, месец юли, завършвайки с деня на лятното слънцестоене. Фестивалът е предимно музикален по характер и представлява свободно от иерархии пространство, в което се създават музика, други форми на изкуство и нови познанства. Провеждат се духовни и психеделични изследвания. Фестивалът бързо се превръща в основен ритуал и социално събитие за английската хипи култура. През 1984 година фестивалът привлича 30 000 посетители, които се самоорганизират в общо селище за периода на провеждането му. По думите на един от участниците във фестивала, това беше анархия и работеше. Режимът на Тачър започва да разглежда фестивала като заплаха и го забранява през 1985 година. Полицията брутално напада няколко стотин души, които са дошли за да подготвят фестивала, и това нападение става известно като битката на Бийнфилд. Тези примери с импровизирани селища не са толкова изолирани, колкото може да ни се стори на пръв поглед. Стотици милиони хора по света живеят в неформално организирани квартали, образуващи предградията на големите градове, населени предимно с бедни. Тези предградия са самоорганизирани, самосъздадени и самоподдържащи се. Социалните проблеми, които възникват в такива предградия, са многобройни и сложни. Милиони фермери всяка година са принудени да напуснат земите си и да се преселят в градовете и могат да си позволят да се заселят единствено в бедняшките им предградия. Има и много хора, които доброволно се местят в градовете, за да избягат от закостенелите селски нрави и да си построят нов живот. В много от тези бедни предградия се наблюдават сериозни здравословни проблеми, причинени от липсата на достъп до чиста вода, лошо здравеопазване и недохранване. Повечето от тези проблеми обаче изглежда са специфични за капитализма, а не за структурата на предградията, чието жители обикновено са изключително изобретателни в намирането на начини да си изкарват прехраната, въпреки изкуствено наложения им недостиг на ресурси. Приватизираните електричество и водоснабдяване обикновено са твърде скъпи, а дори и когато тези ресурси са държавни, властите обикновено отказват на самонастанилите се достъп до тях. Жителите на предградията обикновено заобикалят тези проблеми, като сами си изкопават кладенци и се свързват незаконно към електрическата мрежа. Медицинските грижи обикновено са силно професионализирани в капиталистическите общества и достъпът до тях се осигурява на хората, които могат да си ги позволят финансово, а не на хората, които най-силно се нуждаят от тях, и следователно има сериозен недостиг на лекари в бедните предградия. Но народната медицина и лечители обикновено са там и са достъпни за всички нуждаещи се. Достъпът до храна също е изкуствено ограничен, защото замяната на дребното градинарство, задоволяващо местните нужди, с широкомащабното механизирано земеделие, лишава южните народи от разнообразните и достъпни източници на местни култури. Този проблем е особено обострен в гладуващите региони, защото хуманитарните помощи от САЩ, които са съгласувани с техните икономически и военни стратегии, се състоят от внос на храни, а не от субсидии за местното им производство. В рамките на импровизираните селища и предградия обаче, наличната храна по-често се споделя, отколкото се търгува. Един антрополог, например, оценява, че в едно такова самоорганизирано селище в Гана, хората раздават безвъзмездно около една трета от наличните си ресурси. Тези факти са лесно обясними. Полицията рядко има контрол върху предградията, а неравното разпределение на ресурси има нужда от въоръжени репресивни сили, за да се поддържа. С други думи, тези, които трупат ресурси, е много вероятно да станат жертва на кражби. Имайки малко ресурси, малко сигурност и никакви гаранции върху правото си на собственост, хората ще живеят по-добре, ако раздават голяма част от ресурсите си, с които успеят да се здобият. Раздаването на тези ресурси повишава социалното богатство, приятелствата и други форми на взаимоотношения, които в съвкупността си изграждат една мрежа на сигурност, която не може да бъде открадната. Освен взаимопомощта, и други основни анархистски цели са се превърнали в основополагащи принципи на редица предградия. Децентрализация, свободно сдружаване, пряка демокрация, всеобща ангажираност в различни етапи на производството вместо професионализация. Струва си да се отбележи и че в условията на всеобщата заплаха от екологична катастрофа, жителите на предградията живеят само с малка част от процента на ресурсите, които пилеят жителите на богаташките квартали в развитите градове. За някои предградия може дори да се твърди, че рециклират повече отпадъци, отколкото създават. В един свят без капитализъм, неформалните селища ще имат потенциала да са далеч по-здравословни места.
Дори и днес тези селища оборват капиталистическите митове, според които големите градове могат да бъдат поддържани само от централно организирани експерти и че хората могат да оцелеят при днешните нива на популация, само ако продължават да принасят жертва свободата си пред олтарите на властта. Един вдъхновяващ пример за неформален град е Ел Алто в Боливия. Ел Алто лежи върху Алтиплано, платото издигащо се над столицата Ла Пас. Преди няколко десетилетия Ел Алто е било малко градче, но глобалните икономически промени налагат затварянето на местните мини и малки ферми и към Ел Алто се стичат големи потоци безработни. Тези безработни хора не могат да си позволят да се заселят в Ла Пас и се заселват на платото, трансформирайки градчето Ел Алто в голям урбанизиран център с население от над 850 000 души. 70% от хората, които имат работа в Ел Алто, се припитават от семеен бизнес, който се развива в рамките на една неформална икономика. Използването на земя в Ел Алто не се регулира и държавата не осигурява практически никаква инфраструктура. Повечето квартали нямат асфалтирани пътища, нямат служители, които да изхвърлят буклука, къщите нямат водопроводи, 75% от населението няма никакъв достъп до здравеопазване и 40% са неграмотни. Изправени пред тази ситуация, жителите на неформалния град предприемат следващата стъпка на самоорганизация и създават квартални съвети. Първите такива съвети в Ел Алто датират от 50-те години. През 1979 година тези съвети почват да координират дейностите си чрез нова организация, наречена Федерация на кварталните съвети. Днес в Ел Алто има почти 600 квартални съвета. Съветите позволяват на хората, живеещи в съседство, да обединят ресурсите си, за да създават и поддържат градска инфраструктура, включително училища, паркове и основни комунални услуги. Съветите също така играят ролята на арбитър в различни спорове и налагат санкции в случаи на конфликти и нанесени социални вреди. Федерацията на съветите обединява ресурсите на съветите, координирайки протестните действия и барикадите, при което превръща обитателите на бедняшките квартали на Ел Алто в социална сила. През първите 5 години на новия век федерацията играе водеща роля в основаването на обществен университет в Ел Алто, блокира въвеждането на нови данъци и деприватизира водоснабдяването. Федерацията има и основен принос за формирането на протестното движение, което принуждава правителството да национализира залежите от газ в страната. Всеки съвет се състои от поне 200 души, които се събират веднъж в месеца, при което решенията се вземат след широка дискусия и всеобщо гласуване. Съветите избират свои членове за участие в комитет, който се събира по-често и има административни функции. Лидери на политически партии, търговци, агенти на недвижими имоти и поддръжници на диктаторския режим нямат право да участват в комитетите. В комитетите има повече мъже, отколкото жени, но все пак във федерацията като цяло има повече жени на ръководни длъжности, отколкото в коя да е друга организация в Боливия. Паралелно на кварталните съвети функционират и организациите по инфраструктурата и икономическите дейности, които са организирани на профсъюзен принцип. Например, уличните продавачи и работниците в транспорта са се самоорганизирали в собствени синдикати. Кварталните съвети и подобните на тях организации в рамките на неформалната икономика са структурирани по начин, който е сходен с организационната структура на местните индиански племена. Освен това, тези организации отразяват и структурата на радикалните миньорски профсъюзи, които в продължение на десетилетия са предвождали боливийските работнически движения. Смесвайки опита, идващ от тези две групи заселници в Ел Алто, възпроизвеждат, трансплантират и адаптират оригиналните си общности по начин, който им позволява да оцелят в една враждебна градска среда. Кварталните съвети в Ел Алто създават сами един град, който се управлява от мрежа, от микроправителства, които са независими от официалната държавна власт. Според Раул Зибечи, автономната организация на труда в рамките на неформалния сектор, която е базирана върху продуктивността и върху семейните връзки, вместо върху йерархичните взаимоотношения от типа началник-работник, подкрепя усещането за независимост на гражданите на Ел Алто. Те разбират, че могат да управляват и контролират сами собствената си среда. Хоризонталните мрежи, без традиционно ръководство, допълват гореописаните формални структури и играят важна роля в организацията на ежедневните дейности, координацията на протестите, блокадите и борбата срещу държавата. Днес Боливия има президент от местното население и прогресивно правителство, предвождано от ДКС – Движение към социализъм.
При това положение федерацията е изправена пред опасността да бъде инкорпорирана в рамките на статуквото, опасност, която е особено изразена по отношение на организации, които нямат експлицитно заявени антидържавни цели. Въпреки това, към момента на писане на тази книга, федерацията, въпреки че подкрепя отказа на президента Ево Моралес от неолибералните политики, остава критична към ДКС и правителството. Тепърва предстои да видим до каква степен федерацията ще бъде присъединена към статуквото. В Южна Африка има много примери на неформални селища от градски тип, които са се самоорганизирали с цел както да осигурят по-добри условия на живот за жителите си, така и с цел по-ефективно да се борят срещу капитализма. Определени движения сред бедните в Южна Африка често се зараждат в моменти на яростна съпротива, при които различни хора се срещат на улицата, протестирайки, например, срещу изземването на имуществото на техните бедни съграждани или срещу спирането на водата. Впоследствие тези хора продължават да се срещат, за да организират структури, които да се грижат за болните, да следят за пожари, да осигуряват сигурността на съгражданите си, да организират погребения, да се грижат за образованието на младите, да се занимават с градинарство, да създават шивашки кооперативи и да се занимават с разпространението на храна. Такъв е случаят, например, с движението Абахлали Джондоло, което се заражда през 2005 година по време на протестите срещу отчуждаването на селища с цел да се освободи място за съоръженията, свързани с провеждането на световното първенство по футбол през 2010 година. Селището Symphony Way в Кейптаун представлява общност от 127 сквотърски семейства, които са насилствено изгонени от предишните си домове от правителството в опита му да изпълни заявената си цел да премахне всички бордели до края на 2020 година. Част от изгонените са преместени в палатков лагер, ограден с бодлива тел и пазен от въоръжени войници. Останалите са натикани в област за временно настаняване, която един от потърпевшите описва като място изгубено в ада, където се наблюдава висока престъпност и чести изнасилвания на деца. Отказвайки да преговарят с компрометираните политически партии, както и да живеят в две официално одобрени адски дупки, семействата от Symphony Way решават незаконно да окупират област, простираща се по продължението на известен път и там да основат своята нова общност. Общността е организирана на базата на масови събрания, в които участват всички, съчетани с висока степен на индивидуална инициативност. Например, Рейс, медицинска сестра, която живее в Symphony Way, е и учителка-доброволка в местния център, където организира момичешки отбор по баскетбол, момчешки по футбол, оркестър от барабанисти и дневна занималня за деца, която се посещава по празници. Освен всичко това, Рейс редовно асистира по време на раждания. Децата са изключително важни за жителите на селището и имат свой собствен комитет, в който обсъждат проблемите, с които се сблъскват. В комитета решаваме ежедневните си проблеми, свързани, например, с конфликти между децата. Събираме се и си говорим. Идват и деца от други селища. Не всички живеем покрай този път, обяснява един от членовете на детския комитет. Общността, населяваща Symphony Way, е мултиетническа и мултирелигиозна и включва растафарианци, мюсюлмани и християни, които си сътрудничат в опитите си да създават култура на взаимно уважение между отделните групи. През нощта в селището патрулират доброволци, които предотвратяват антисоциални прояви и гасят оставените без надзор огньове. Жителите на Symphony Way споделят с един руски анархист, че се чувстват далеч по-сигурни и защитени в това импровизирано селище, отколкото в някои от предложените им от правителството лагери, където престъпността се шири, защото в Symphony Way хората си сътрудничат в опитите да предпазят общността. Когато някой изпадне в беда, всички се събираме, за да му помогнем, обяснява Рейс. Усещането за общност е една от причините, поради които сквотерите не желаят да отидат в правителствените лагери, въпреки постоянната заплаха от полицейско насилие и въпреки факта, че в правителствените палаткови лагери властите осигуряват безплатни храна и вода. Общността е силна, защото ние я правим силна, живеейки и трудейки се заедно. Но когато за пръв път дойдохме тук, не се познавахме. Тази година и половина ни превърна в едно голямо семейство. Има хиляди примери, при които хората създават импровизирани градове, където живеят в условията на голяма плътност на населението и където посрещат успешно базовите си потребности, без да разполагат с обилни ресурси, разчитайки на взаимопомощта и директните действия. Но какво да кажем за голямата картина? Как ще успяват гъсто населени градове да изхранват жителите си, без да подчиняват или да експлоатират заобикалящите ги селски райони?
Може би именно подчиняването на селските райони от страна на градовете е довело до появата на държавната организация преди хиляди години. Но градовете не е нужно да са зависими от външни фактори, както е сега. Анархистът от 19 век Пьотър Кропоткин пише за един феномен, който може би предлага интересни възможности за анархистските градове. Градски градинари, разположени в и около Париж, осигуряват мнозинството от зеленчуците за града чрез интензивно земеделие, подпомагано от изобилното количество тор, идващо от града. Тези земеделци също така умели да се възползват и от различни индустриални продукти, изобилстващи в Париж. Например, те били едни от малкото, които използвали стъкло, за да строят парници, защото стъклото било твърде скъпо за живеещите на село техни колеги. Тези градски земеделци живеели достатъчно близо до града, за да идват в него всяка седмица и да продават продукцията си на местните пазари. Спонтанното възникване на тази градско-земеделска система било едно от нещата, които вдъхновили Кропоткин да опише представата си за анархистските градове. В Куба централизираното земеделие фалирало след разпада на съветския блок, който бил основният доставчик за страната на петрол и селскостопански машини. Последвалото затягане на американското ембарго допълнително влошило ситуацията. Средностатистическия кубински гражданин отслабнал с около 9 кг. Недълго след това кубинците се преориентирали към дребно земеделско производство в и около градските райони. През 2005 година половината от пресните зеленчуци, които консумират 2 милиона жители на Хавана, се произвеждат от 22 000 фермери, живеещи и работещи в границите на града. Примерът, който Кропоткин наблюдава в Париж, ясно показва, че такава трансформация може да се извърши и без помощта на държавната власт.